Здравейте! Днес ще проведем следващата лекция, свързана с планове и проекти, подлежащи на процедури по ОВОС, екологична оценка и оценка на съвместимост. Като днес ще обърнем внимание на следните аспекти. Установяване на планове, програми и проекти и инвестиционни предложения с потенциално рисково въздействие в екологичната и биоразнообразието. Възможности за участие и времева рамка за реакция в рамките на законовите процедури. Става въпрос за участието на гражданите специално. И също така ще проведем една по-интересна демонстрационна част, свързана с мониторинг на инвестиционни проекти. Ще се поробим малко в интернет страниците на компетентния орган, Министерството на околната среда и водите и регионалните институции. Така че днешната лекция ще бъде не само теория, но и демонстрация практическа. Като ще започнем с теория и нека си припомним още в въвеждащата лекция, че говорихме за въздействията от човешките дейности върху биоразнообразието и като отрицателните въздействия върху тях, всъщност ние наричаме заплахи и процедурите, свързани с ОВОС, екологична оценка и оценка за съвместимост, се отнасят за онези тип човешки дейности, от които се очаква да има различна степен на въздействие върху биоразнообразието и върху околната среда като цяло. И поради това се провеждат по-детални проучвани анализи, за да се установи каква е тази какъв е мащаба на тези въздействия и евентуално да се предприемат ограничаващи мерки или да се променят инвестиционните намерения или да не се осъществят. За да можем да преценим дали едно инвестиционно предложение, план, проект или програма могат да представляват заплаха за птиците и за биоразнообразието цяло, е нужно да знаем какви въздействия те биха могли да окажат върху птиците и биоразнообразието при тяхното реализиране и при тяхната експлоатация. Най-важните въздействия, които такива проекти и инвестиционни предложения оказват, са свързани с загубата на местообитания, с деградацията, промяната на местообитания и с тяхната фрагментация. Загубата на местообитания е много значително въздействие, което е постоянно във времето и окончателно необратимо. В следствие извършването на инвестиционното предложение също местообитанието напълно изчезва и на него място се появява нещо съвсем друго. И в този ред на мисли това е една от най-значимите въздействия. Деградацията и промяната на местообитанията са свързани с такива промени в характеристиките на местообитанията, които променят самото местообитание и вече го правят неизползваемо за видовете, които преди това са се срещали там, независимо, че самото местообитание все още съществува, т.е. влошава се неговото състояние. Като, например, мога да дам, при изграждането на един ветрен енергиен парк в обработваеми земи, все още самото местообитание обработваеми земи съществува там, но гъските, които се хранят до тези обработваеми земи, предпочитат да не кацат близо до ветрогенератори и по този начин всъщност тяхното местообитание вече е променено и не е използваемо. Като в много случаи вследствие и на замърсяване се променя и се влошава самото качество на самите местообитанията. Фрагментацията е често срещан вид въздействие, особено при големи инфраструктурни проекти, като например изграждането на пътища, като в резултат на такива проекти местообитанието се разделя от съответния инфраструктурен обект и препятства свободното придвижване на
животни в двете части на местообитанието. По време на част от въздействията всъщност при реализирането на проекти е свързано с пряката загуба на индивиди. Пряка загуба на индивиди обикновено се в най-честия случай е свързана с самото строителство при изграждането на дадения обект, тъй като се отнема повърхностния почвен слой, могат да загинат такива животни, като костенурки, влечуги, слабоподвижни, могат да бъдат разрушени колонии на лалугери или пък гнезда на птици, които всъщност ходи също от всяка загуба на индивиди. Но загуба на индивиди може да бъде и по време на експлоатацията на такива обекти. Например, след изграждането на магистрала или път, много често може да се наблюдават премързани животни или пък ударени животни на пътя, както бозайните, така и слабоподвижни животни, дори и птици, често биват плъскани от автомобилите. Също така в райони с опериращи ветропаркове, често птици и прелети стават жертва на самите ветропаркове. Замърсяването, което споменах по-рано, е свързано с разрушаване и промяна на местообитанията, поради което може да бъде значително като въздействие върху биоразнообразието. Безпокойството е един фактор, който се измерва доста трудно като параметри и като мащаб и може би поради тази причина доста често е подценявано при оценките, но безпокойство при изграждане и експлоатация на обектите съществува, безпокойството може да бъде както шумово, така и светлинно от присъствието на хора на дадена територия, защото различните видове животни имат различна поносимост към присъствието на човека, към шумовото и към светлинното замърсяване. Също така да си припомним от предишната лекция, че имаме няколко вида процедури. Имаме процедура по оценка за въздействие в околната среда, екологична оценка, като тези две процедури са в провеждат по реда на глава 6 на закон за околната среда. И имаме процедура по оценка за съвместимост, която се провежда по реда на член 31 до 34 на закон за биологичното разнообразие. Като проектите, всъщност, които планове и програми и инвестиционни предложения, които подлежат на процедура по глава 6 на ЗООС, също могат да бъдат различни видове. Някои от проектите се подлежат на задължително ОВОС, както говорим по приложение 1. Те са включени в приложение 1 към закона, а други проекти всъщност за всеки индивидуален случай се преценява необходима ли е ОВОС или не за този проект. И те са описани в приложение 2 на закона за околната среда. Като всички останали процедури, които не са описани в едно от тези приложения и всъщност не са предмет на глава 6 на закона за околната среда, за тях не се изискват процедури съгласователни, но ако ако такива дейности попадат в защитени зони от Натура 2000 или близо до тях, тогава те подлежат на задължителна процедура по оценка за съвместимост, която също може да бъде задължителна или пък да се преценява за всеки отделен случай. Като ще обърнем сега малко повече внимание на съгласувателните процедури по реда на глава 6 от закон за околната среда и тяхното описание в приложение 1 и 2. Ще вникнем малко по-дълбоко и по-детайлно в вида на самите инвестиционни предложения и ще ги разделим по-друг начин, групирани по сектори и сравнени едни и същи типове инвестиционни предложения, които от тях подлежат в даден сектор,
подлежат на задължителна оценка в околната среда и са включени в положение 1, и такива, които подлежат на преценка и са включени в приложение 2 на Закона за околната среда. В много случаи разликата между задължението да се извърши ОВОС и преценката се състои в параметрите, които има даден проект. Някои проекти задължително подлежат на ОВОС, независимо какви параметри имат, се стане на докато разглеждаме тези таблици, а други проекти пък никога не подлежат на задължителна ОВОС, при тях винаги за всеки отделен случай се преценява необходим ли ОВОС или не. Ще разгледаме тези сектори, които са с най-голяма вероятност могат да предизвикат тези въздействия в биоразнообразието и в птиците, като загуба на местообитания, безпокойство и унищожаване на индивиди. И ще започнем с сектора туризъм. Трябва да се има предвид, че всички ваканционни селища, хотелски комплекси, курортни комплекси, извън урбанизирани територии, които имат обща площ над 10 декара, включително и съоръженията към тях, подлежат задължително на оценка за въздействието в околната среда. Ако такива ваканционни селища и хотелски комплекси извън урбанизирани територии имат по-малка площ, те подлежат на преценка дали е необходим ОВОС или не. Тази граница от 10 декара е много важна в случая и тя беше предпоставка в един период между 2007-2008-2009 година, когато масово се одобряваха инвестиционни проекти с площ 8,9, 9,5, 9,9 декара, с което в много случаи такива проекти бяха в съседни имоти с едни и същи инвеститори или пък инвеститори, които са свързани по някакъв начин, което всъщност показа подход на разделяне на проект на части. На английски е много известен термин на салами слайси, т.е. рязане на саламичета. Защото по този начин, всъщност, раздробявайки проекта на части, се избягва именно това изискване за задължителна ОВОС на проекта над 10 декара. И когато има много малки инвестиционни предложения, обикновено компетентният орган се произнася, че няма да има значителни въздействия. И така на части 2-3-10 части може да се мине и доста голям проект, като такива съм установила множество в покрайбрежието в юрисдикцията на РИОС Варна. По подобен начин стои въпроса и с киписти и други съоръжения. При тях също има параметър, който указва кои проекти подлежат задължително на ОВОС и кои на преценка. Като има и някои проекти в сферата на туризма, които никога не са задължителни, винаги за всеки отделен случай се оценява дали е необходимо ОВОС или не. И това тук се включват постоянните къмпинги и места за паркиране, парковете със специално предназначение и морските съоръжения. Друг сектор, който е важен, е секторът на селското, горското и водното стопанство, като е известно, че земеделието и горското стопанство са секторите, които оказват най-голямо въздействие върху биоразнообразието и върху поради естеството на всъщност на дейностите, които се осъществяват, и голяма част от тези дейности се осъществяват именно в природата. За съжаление, обаче, една много малка част от дейностите в сферата на този сектор подлежат на задължителна ОВОС, а именно това са
Трябваме за интензивно отглеждане на птици или свине, които са с големи мащаби, както виждате тук от цифрите, над 85 000 места за отглеждане на бройлера или над 60 000 места за отглеждане на кокошки носачки, над 3 000 места за отглеждане на свине. Като за интензивно животновъдство, което не попада тези параметри, за всеки отделен случай преценява необходимостта от овоз. И има известен брой дейности, за които се преценява необходимостта от овоз за всеки отделен случай. И те са свързани с комасация на селскостопанските земи, използване на необработваеми или полупустеещи земи за интензивни селскостопански цели, напояването в селското стопанство, първичното залесяване и обезлесяване с цел промяна на предназначението на земята и интензивното развъждане на риба, пресушаване на земи от морето. Преди няколко дни имаше един такъв случай, казус, поделен в социалните мрежи, че малък морски залив в курорта Свети Константин и Елена край Варна е започнал да бъде съсипван и да бъде пресушаван. И всъщност един такъв казус е част от обект на точно този тип процедура и преценка за необходимост от ОВОС. За съжаление, всички останали дейности, свързани с земеделието и горско-стопанство, не подлежат на съгласувателни процедури по закон за околната среда. Но ако те попадат в защитени зони на Натура 2000 или пък са близо до тях, те се подлагат на оценка за съвместимост с предмета и целите на защитените зони. Другия сектор, който също е много важен по отношение с висок риск за предизвикване на значителни въздействия в птиците и в биоразнообразието като цяло, това е минното дело. Като тук трябва да ви обърна внимание, че не винаги добивът на открития добив в кариери и рудници, на полезни изкопаеми, на инертни материали, както и добивът на нефт и природен газ, не е задължително винаги да бъде обект на ОВОС. Има определени параметри, както виждате тук, с мащаби на такива инвестиционни намерения, които задължително подлежат на ОВОС. И ако мащабите на инвестиционното предложение са по-малки от посочените, предложение 1, тогава тези кариери, рудници или пък добивни инсталации за въглища и нефт и природен газ подлежат на преценка за необходимостта от ОВОС, като добиват включванията на добив за шистов газ, задължително подлежат на ОВОС, от всички останали случаи, които не са включени в положение 1, подлежат на преценка на необходимостта от това. Ще ви обърна внимание тук, че след всяка една от категориите, които съм представила, съм поставила в скоби цифри. Тази цифра показва коя точка в даденото приложение всъщност представлява дадената група проекти. Така че дори да нямате приложението пред себе си, от тази таблица вие може да прецените и да кажете, ами тук става въпрос за примерно сондажи за включване на добив и те съгласно точка 14 от приложението, те подлежат на задължително. Изземването на инертни материали от реки, езера или от морето чрез драгиране винаги се поставя на преценка на необходимост от ОВОС, както и мините с подземен добив. Тоест, там нямаме задължителност за провеждането на пълни процедури. По същия начин се отнасят и дълбоките сондажи
включително геотермалните, тези за съхраняване на ядрени отпадъци, за водоснабдяване, включение на тези за изследване на стабилността на геоложката. В сектора енергийно производство, което е другия също така мащабен сектор за въздействие в биоразнообразието, има два типа дейности, които винаги задължително подлежат на ОВОС. И това са рафинериите за суров нефт и инсталации за въглища или битумни шисти, както и ядрените електроцентрали и други ядрени реактори, включително демонтаж и извеждане на експлоатация на такива. Това са единствените дейности на практика в приложението, които са изцяло и винаги задължително на ОВОС. Останалите дейности, като инсталации, предназначени за отработено ядрено гориво и радиоактивни отпадъци, топлоелектрически централи, строителство на надземни електропроводи с напрежение над 220 кВ. Те могат, зависимо от параметрите, не могат да бъдат подложени на задължителна ОВОС или на преценка за всеки индивидуален случай. Обръщам внимание, че съоръжението за добив на енергия от възобновяеми енергийни източници, като водно-електрически централи, съоръжението за производство на електроенергия от вятъра и инсталации за улавяне на потоци от въглероден диоксид, те подлежат само на преценка за необходимостта от ОВОС. За нито един от случаите не се предвижда задължително. Тези друг също така компонент от приложението няма да ви представям всичките цялото приложение, то го има в текстовата част на презентацията. Но още един аспект ще разгледаме, това е сектора на инфраструктурните инвестиционни предложения, защото по същество те също са с потенциален риск от значителни въздействия в биоразнообразието. Обръщам внимание, че изграждането на индустриални зони, зони за урбанизирано развитие, включително строителство на търговски центрове и паркинги, няма задължителен характер за оценка за въздействие в околната среда. Винаги се преценява на всеки отделен случай. Относно обаче останалите инфраструктурни съоръжения, като ЖП транспорт, автомагистрали и пътища, търговски пристанища, терминали, летища също така, вътрешни водни пътища, язовири, включително и тръбопроводи, над определени параметри с определени категории задължително подлежат на ОВОС, а с по-малки параметри всъщност се разглеждат всеки отделен случай дали е необходим ОВОС или не. Очертавам това вече няколко пъти, за да ви обърна внимание, че когато, примерно, имаме път в случая, не можем да очакваме, че той задължително подлежи на цялата процедура. Ако на ниво преценка се реши, че не е необходима такава процедура, той няма да мине тази процедура. Това означава, че за всички тези случаи трябва активно да се търси информация от компетентния орган и да се проследява какви решения взема компетентния орган в тази част. Също така е важно и от тази гледна точка, че имаме възможност за повече етапи на въздействие, когато вървят пълни процедури, независимо, че става въпрос за преценка
стойността на даден инвестиционен проект. Така, след като разгледахме различните видове проекти по реда на глава 6 на закон за околната среда, и след като си припомнихме, че плановете и проектите, които не подлежат на тази процедура, но са в Натура 2000 или близо до Натура 2000, които подлежат на оценка на съвместимост, е време да разгледаме възможността за участие на гражданите и времевата рамка за реакция в законовите процедури по ОВОС, екологична оценка, оценка за съвместимост. По принцип, както закон за околната среда, така и закон за биологичното разнообразие изискват в своите текстове да обществеността да бъде информирана по определен начин за решенията и за процедурите, които вървят и решенията по тема, за да може да обществеността да упражни правото си по закон, да вземе участие в дискусиите и обсъжданията в рамките на съгласувателните процедури. Различни са подходите в изискванията, които дават закон. Това оповестяване става чрез интернет сайтовете на компетентни органи, общините с уведомления, поставени на техните информационни табла, публикуване в регионален и национален ежедневник на обяви, като за жалост в дългогодишната практика се установява, че нито един от тези механизми всъщност не е много ефективен и понякога тъй като това е задължение на възложителя, основно за публикуването на информацията в такива медии, но много често се публикува в такива медии, които може би много малка част от хората ще се прочитат, като това допълнително намалява възможността за участие на хората. Така че гражданите при всички случаи трябва да бъдат активни и да търсят информация, защото никой няма да ви се обади по телефона или да ви напише имейл, или да ви пусне писмо с пощенска кутия, с което да ви уведоми, че някакво инвестиционно намерение се планира да бъде осъществено в вашия район. Също така до 2009 година не се публикуваха решенията, които компетентни органи взема, а само се публикуваха известия, че такова решение е взето с много кратко резюме за какво се отнася инвестиционното намерение, например за изграждане на ваканционно селище и така нататък, без никакви подробности, като единствения начин да може да се види текст на цялото решение чрез закон за достъп до обществена информация. От 2009 година с заповед на министра на околната среда и водите беше променен реда за оповестяване и на практика от тогава решенията се публикуват в целия им текст, така както са издадени от компетентния орган. Но в този период пак продължихме да имаме проблеми, защото много често решенията в някои случаи се публикуваха с задна дата, така нареченото антидатиране, което не дава възможност на гражданите на практика да обжалват, тъй като решението се публикува де-факто 2-3 дена след изтичане на крайния срок, а когато се погледне датата, излиза, че това е било публикувано с 10 дена по-рано, примерно, или 7 дена по-рано. След това, пак в този период, се някъде между 2009 и 2012 година се създаде единен регистър на процедурите по ОВОС и процедурите по екологична оценка, който се управлява от Министерството на околната среда и водите. Ще ви го покажа малко по-късно.
където се намират всички досиета, пълните досиета на процедурите. За съжаление, този регистр не е съвсем пълен, особено в по-предните години. Няма досиетата на много решения. Включително някои решения от по-късни години също липсват. Например, и до ден днешен липсва решение на РИОСА във Варна за изграждането на голф игрище Момчил в района на Балчик, в защитена зона Балчик, защитена зона за птици. До ден днешен това досие не е налично в този регистр. Но с заповед от 28 февруари 2020 година министърът на околната среда и водите промени правилата отново за достъп ред на актуализация на данните в националния регистър и също така осигуряването на достъп и водене на публичните регистри, които ви споменах по член 102 от ЗОС, т.е. тези половоци по екологична оценка, с което задължи всички регионални структури и компетентни органи като цяло да качват досиетата в този регистър и то в много кратки срокове, с което се надявам, че по този начин всъщност публичността на този вид информация ще бъде доста подобрен. Като друг от проблемите, който съществуваше преди това, беше свързан с уведомленията. В по-минало време уведомленията почти не бяха качвани от РИОС, от регионалната инспекция или качвани с много голямо закъснение. Може би те бяха с най-нисък приоритет за регионалната инспекция и почти не беше възможно всъщност да се предприеме гражданско действие, като се използват в етапа на уведомяване. Но нека да разгледаме възможностите за възможностите за гражданско участие в самите процедури. И днес ще разгледаме първата част от процедурите, а именно първият етап, който е свързан с уведомяване на компетентния орган и етапа за преценка необходимостта от ОВОС или екологична оценка. Ако си спомните, на предходната лекция говорихме, че всяко едно инвестиционно предложение стъпва, когато възложителят писмено уведомява компетентния орган за своето инвестиционно намерение, като също така обявява своето инвестиционно предложение на интернет страницата, ако има такава, и чрез средства за масово осведомяване. Като кога това е нещо, ще го направи възложител, зависи изцяло от него и няма поставени срокове. В момента, в който компетентният орган получи уведомлението от възложителя, в срок от 3 дни от получаването, той обявява предложението на интернет, на своята интернет страница. Като също така уведомява писмено кмета на съответната община, район или кметство за инвестиционното предложение и всъщност то също трябва да бъде оповестено на интернет страницата на дадената община или кметство. В срок от 7 дни от получаването на уведомлението компетентният орган също така изпраща уведомление до басейнова дирекция за становище по член 4А от наредбата за ОВОС, което е свързано с на практика с искане на становище за допустимост. Дали е допустимо самото инвестиционно намерение. В този срок, от момента, в който компетентният орган обяви предложението на интернет страницата си, в срок от 14 дни гражданите имат право да внесат и да изразят становище писменно по инвестиционното предложение. Този аспект е нов в законодателството, наскоро е променен,
допреди да бъде въведен този етап от провеждането на самата процедура, беше абсолютно затворен, в смисъл абсолютно непрозрачен за обществеността и обществеността разбираше в подробности за какво става в това дадено инвестиционно намерение, едва след като бъде публикувано решението за преценка на необходимостта от ОВОС. И тогава механизмите ще видим малко по-късно, са малко по-други. След като кметът на дадена община получи становище, т.е. получи уведомлението от компетентния орган, той също го публикува на интернет страницата си на обществено достъпно място за срок от 3 дни. И на практика може да бъде изразено становище и към кмета на общината, като всъщност кмета на общината информира компетентния орган за това, че осигурява обществен достъп до това уведомление. А в рамките на 14 дни от получаване на уведомлението, компетентният орган също така информира възложител с писмо за необходимите действия по реда на глава 6, които той трябва да предприеме. Тук обръщам внимание, че срокът горе-долу се спада, но в тези 14 дни на практика компетентният орган е получил становище за допустимост от басейнова дирекция, проверил е характеристиките и същността на инвестиционното предложение и дава своите напътствия дали инвестиционното предложение подлежи на задължително ОВОС, на необходимост от ОВОС, дали е въобще подлежи на процедура или не подлежи на процедура. След като вече минал този етап на уведомлението, следващия етап, който следва при проекти, за които не е задължително да се извършва ОВОС, следващия етап е преценяване на необходимостта от ОВОС. Процедурата при задължителна ОВОС ще разгледаме следващия път, тъй като тя съответства и на процедурата в случай, в който компетентният орган е преценил по време на този първи етап, че е необходимо да се извърши. Преценяването на необходимостта от ОВОС следва следната процедура. След като вече компетентният орган е уведомил възложителът каква процедура следва той да изпълни, всъщност възложителят внася писмено искане за преценяване на необходимостта от ОВОС, преднося информацията, която се изисква по образец, като кметът внася, компетентният орган осигурява обществен достъп до информацията за преценка на необходимостта от ОВОС чрез поставяне на съобщения на интернет страницата си или по друг начин, предоставя информация на кмета на съответната община отново и изпраща за становище документацията на Министерството на здравето или районните здравни инспекции за искане на мотивирани становища, провеждане на консултации с други ведомства, МВР, изпълнителна агенция по околна среда, басейнова дирекция, дирекция на национални или природни паркове, научни институции и други. Включително ако прецени, компетентният орган би могъл да се консултира и с граждански организации, като тези консултации всъщност трябва да стартират от компетентния орган до съответно до 14 до 10 дни след получаването на искането от възложителя. Като кметът също осигурява обществен достъп до информацията в срок на 3 дни от получаването на известието. Като в срок от 14 дни след оповестяването на интернет страницата на
на компетентни органи или на кмета, гражданите могат да изразят мотивирани писмени становища по отношение на самото инвестиционно предложение и по отношение на това дали поред тях има нужда да се проведе пълна процедура по ОВОС или няма такава нужда. Припомням тук нещо, което го казахме и на предишната лекция, че когато гражданите изказват писмени становища, много е важно тези становища да бъдат много ясно свързани с предмета, който се разглежда. Защото ако те не са точно по въпроса, който се разглежда, те много лесно ще бъдат пренебрегнати от компетентния орган. Също така трябва да бъдат мотивирани. Емоциите са хубаво нещо, но не помагат, когато се прилага закона. Винаги трябва да има доказателства, факти, които да се подплатят своите становища, всички, които ги изразяват, за да могат те да бъдат взети в предвид. След като приключи този 14-дневен срок, всъщност в рамките на този 14-дневен срок кметът на общината е задължен да изпрати на компетентния орган резултатите от обществения достъп. Тоест, ако вие сте прочели за даденото инвестиционно предложение на интернет страницата на общината и пишете становище за кмета на общината, той е длъжен след изтичане на този 14-дневен срок да предостави вашето становище на регионалната инспекция. Тоест, то би трябвало да не се загуби по пътя към компетентния орган. След като са минали тези процедури по съгласуване с различни институции, с гражданите, след това компетентния орган извършва преценка за степента на значимостта на въздействието върху околната среда по критериите, които са посочени в наредбата по ОВОС. Тоест, не е чисто субективно или на емоционална основа решението за това дали да се извърши ОВОС или не, а трябва да съответства на критериите, които са предложени в наредбата. Като в рамките на до един месец от внасянето наистина на искането за преценка за необходимостта, компетентният орган трябва да предостави решението си, т.е. трябва да постанови решението си, дали е необходимо да се извърши ОВОС или не. Т.е. ако имаме 14 дена за консултации и гражданско участие, в следващите 14 дни компетентният орган би трябвало да финализира своето решение, като след като го постанови решението, то се предоставя в оригинал на възложителя и също така се обявява решението на интернет страницата на компетентния орган, на достъпно място в сградата си. Информира се кмета, ако е на ниво Министерство на околната среда и водите, се информира регионална инспекция, информира се басейнова дирекция, дирекция на национални паркове, в зависимост от това къде е разположено инвестиционното предложение. И всъщност тази информация, това оповестяване трябва да се случи до 3 дни от издаването на решението. Също така информира и органа по одобряване на инвестиционното предложение, т.е. ако говорим за инвестиционно предложение, свързано с отстояване, то се одобрява от Министерството на регионалното развитие и благоустройството с неговите структури, например. Като тук на етап вече постановяване на решението, гражданите всъщност имат право да обжалват по реда на административно-процесуалния кодекс в срок от 14 календарни дни да обжалват самото решение пред министъра на околната среда и водите.
Принципно може да се обжалва и по реда на и направо пред съда, но ако се обжалва пред съда, то се връща нали, по правилната процедура към Министерство на околната среда и водите. Може ли да вметна нещо, Иринка? Да. Значи говорим за случая, в който компетентният орган може да постанови решение по необходимост от извършване или неизвършване на ОВОС. Тоест, два вида диспозитив. Решение не е нужно провеждане на ОВОС, тоест разрешава се реализирането на твоето инвестиционно намерение. Обикновено в такива, на такива решения се обжалват от страна на гражданите. Другия вариант, решение, отивате на ОВОС, т.е. дълбока оценка правите, такова е решението на компетентния орган. Тогава обикновено обжалва възложителя. Така че, решението трябва да е на компетентния орган, трябва да е толкова добре мотивирано, че тези обжалвания да бъдат реално проследими. Тоест, не се изрази хубаво. Обикновено, когато някой трябва да иде на ОВОС, обжалва възложителя. Не е имало досега случай в моята практика, в която гражданите да обжалват решение, че компетентният орган е изпратил някакво инвестиционно предложение на дълбока оценка. Ти имаш ли такъв случай в твоята практика? Не. Но сме имали много случаи, в които сме обжалвали преценка, че не е необходимо ВОЗ. Точно така. Има случаи, в които решението е връщано, т.е. е връщано за ново произнасене. Има случаи, в които да потвърждава решението. Потвърждава решението. Но тук трябва да отбележа по отношение на мотивировката. Пак в този период, преди 2009 година, по-леко се гледаше на точно на тези преценки необходимостта по ОВОС. И като че ли по-леко минаваше с много малко мотиви, дори понякога бих казала смешни мотиви, нали, така грубо казано. Но след редица такива обжалвания, които ние сме правили в определени сектори, на определени инвестиционни намерения, без нали, с такова произнасене, постепенно в практиката на РИОСите се наложи, те много добре да обосновават мотивировката си, дори когато преценяват, че няма необходимост от ОВОС. Което е изключително важно, нали, какво те слагат в мотивите си, когато преценяват защо нямат необходимост от такава детайлна оценка. Другото нещо, което тук може би е добре да спомена, че тези преценки до 2012 година бяха безсрочни, докато с промяната на закона едно такова решение по преценка необходимостта става въпрос, особено за тези, чиято преценка е, че не е необходимо, т.е. с тях на практика се разрешава с по-улекотен режим, в смисъл по-улекотена процедура изпълнението на инвестиционното предложение. Преди бяха безсрочни, сега вече са с срок от 5 години, т.е. ако не започне реализацията на такова инвестиционно предложение, то се анулира това решение, смисъл престава да действа. Но това са етапите, в които може да се участва. На практика, новото в процедурата е, че на етап уведомление, след като е публикувано уведомление, има 14-дневен срок, в който гражданите да могат да вземат участие. И също още един 14-дневен срок за обжалване след излизане на решението, ако това решение според гражданите мотивирано, обосновано, не подлежи на ОВОС, но ние имаме мотиви, че такова решение е за нас неприемливо. Сега ще минем на една по-демонстрационна част от тази лекция, която е свързана с
точно с оповестяването и с намирането на информация в, на интернет страниците на компетентния орган. Както стана ясно от самите процедури, трябва да бъдем активни в търсенето на информация, за да можем да не пропуснем процедурите и да можем да вземем участие в тях на възможно най-ранен етап. Като преди да премина към същинската демонстрация на, на това как, къде се намира информацията, която нас, която нас интересува за инвестиционните проекти, фондове и програми, съвсем набързо ще мина в, следващите три слайда, за да ви покажа какво представляват страниците. Принципно това е страницата на Министерството на околната среда и водите, като секциите, които нас ни интересуват най-много, това са превентивна дейност и природа. Като в секцията превентивна дейност има отделни секции, свързани с ОВОС и екологична оценка. И тук се намират на практика решенията, които се вземат и процедурите, които са от компетенцията на министъра, т.е. потичат на ниво Министерство на околната среда и водите. И също така на интернет страницата на Министерство на околната среда може да се види в отдела регистри, могат да се намерят тези национални регистри по ОВОС и по екологична оценка, за които ще ви запознае с малко. Като когато говорим за компетенция на регионалните инспекции по околна среда и водите, трябва да кажем, че има 16 действащи регионални инспекции, всяко от които има своя юрисдикция, като юрисдикцията на регионалните инспекции не винаги следва областните граници. Например, юрисдикцията на РИОС Бургас, това са малка част, най-южните части от област Варна. Така че част от област Варна всъщност е при юрисдикцията на РИОС Бургас. Това е една такава особеност. Но, така или иначе, РИОСите имат разделение на територията си по юрисдикция. Като публичната информация е публикувана на всеки, във всеки РИОС, задължително на тяхната интернет страница. Но опита ми показва, тъй като аз работя с всички 16 РИОС и техните интернет страници, за да е по-интересно на хората, които търсят информация, всяка регионална инспекция си е организирала интернет страница по свой начин и всъщност трябва да знаем точно какво и къде да търсим, за да можем да го намерим лесно и бързо. Иначе, ако превключим от една интернет страница на друга, може самата подредба и начина, по който да стигнем до инвестиционните проекти, да е съвсем различна. Като тук, сега, ще прехвърля към поделянето, към интернет, за да може да се порови малко на интернет страниците на компетентния орган, като започнем от интернет страницата на Министерството на околната среда и водите. Първо, като посетим регистрите. Когато отидем на раздела Министерство, след това влизаме в раздела Регистри. И в раздела Регистри намираме един списък с много регистри по различни процедури, които са свързани с различни части от прилагането на Закона за околната среда. Но това, което на нас ни трябва, са публичния регистър с данни за извършване на процедурите по ОВОС и публичния регистър с данни за извършване на процедурите по екологична оценка. Нека да влезем в публичния регистър на данни за извършване на процедурите по ОВОС. Какво представлява този регистър? Този регистър съдържа описание до този момент на 23406 досиета за процедури по ОВОС, като съдържа номер на досието, наименование на инвестиционното предложение, възложителят на инвестиционното предложение, приложима процедура и статус, т.е.
какво решение и какъв е статуса на инвестиционното предложение, като също така има детайлна информация за всяко инвестиционно предложение, когато отидем в раздела преглед, ще видим, че има по-детайлна информация за инвестиционното намерение, къде попада, в кой имот, в юрисдикцията на кой компетентен орган е. Има прикрепени файлове, които са свързани, ето тук е уведомлението, допълнителна информация, която е предоставена. Също така различни решения, това е решение за прекратяване на тази процедура, съвсем произволно избрах, но в друг случай може да се види и процедура по взето решение, като например, има повече прекратени процедури, отколкото приключила. А, ето тази примерно. Тук е приключила с решение номер еди кое си и всъщност е публикувано и самото решение, което е взето решението. Самия регистър е организиран по начин, по който чрез определени филтри може да се намери информация, може да се намери дадено инвестиционно намерение, но филтрите изискват да имаме предварителна информация за инвестиционното предложение. По подобен начин е организиран също така и регистърът за екологична оценка, който до този момент всъщност съхранява 3549 дисиета. Както ви казах, за съжаление, не всички досиета на преминали процедури за последните 15 години. Най-ранни досиета има от 2003 година на този регистър, но от тогава насам не всички досиета са качени в регистър. Когато говорим за превантивна дейност на ниво Министерство на околната среда и водите, тогава трябва да отидем в секция превантивна дейност на страницата на Министерството и да търсим ОВОС и екологична оценка. В раздела по ОВОС можем да намерим процедурите, които са свързани с, с самата процедура по ОВОС. Може да се намери законодателството, всъщност което е указание за прилагането на, на процедурата по ОВОС, съобщение за първо уведомяване. Ето тук може да видите съобщение за първо уведомяване на, за инвестиционни предложения. Обществен достъп до информация, решение за преценяване необходимостта от ОВОС, предстоящи обществени обсъждания по ОВОС. Ние в момента сме на етап решение за преценяване необходимостта от ОВОС. Ето по този начин се качват на интернет страницата с решение, кратка анотация за какво се отнася и също така задължително, както ви казвам, е приключен файл с самото оригинално решение. Така че тук в тази секция може да се търси информация. По отношение на екологичната оценка, по същия начин е структурирана решението по екологична оценка и се търси по абсолютно аналогичен начин. Така че превантивна в процедурите по ОВОС и по екологична оценка намираме в секцията превантивна дейност. Докато ако искаме да намерим информация за процедурите по оценка за съвместимост, тогава отиваме в раздел природа. В раздел природа, освен приложимото законодателство и друга информация за биоразнообразието, може да намерите, да отправяме в секция Натура 2000 и в секция Натура 2000 търсим оценка за съвместимост. От оценката за съвместимост, тук вече са дадени решения за попреценяване,
оценка, консултации на по-късен етап, писмо до възложителя. Ето тук всъщност има една много важна секция, която се отнася за писма по член 2 алинея 2 от наредбата за оценка на съвместимост. Това касае всички от тези дейности, които попадат в Натура 2000 или са близо до защитени зони от Натура 2000, но не подлежат на процедура по глава 6 от Закон за околната среда. Тоест всички дейности, които постъпят в регионалната инспекция и в Министерството на околната среда и водите, те се подлагат на тази преценка в етапа на уведомяване, първият етап, за който говорихме. И когато говорим за, че вече в края на този етап на компетентния орган изпраща до писмо до възложителя на каква процедура подлежи и какви стъпки трябва да следва, обикновено аналогично се преценява и по отношение на Натура 2000. И всъщност тези писма по член 2 алинея 2 казват точно до всички от тези дейности, които не подлежат на процедура по ВОЗ, какво трябва да следва. Така е организирана страницата на Министерство на околната среда и водите. Нека да погледнем някои страниците, интернет страниците на регионалните инспекции, които са всъщност в чиято юрисдикция попадаме ние като курс за обучение, а именно Варна, Бургас, Пловдив, София и Плевен. Като ще започнем с регионална инспекция по околната среда и води, като винаги, когато отидем на интернет страницата на някоя регионална инспекция, търсиме това, което е свързано с инвестиционни проекти, а именно превантивна дейност, свързана с екологична оценка и биолог, и природа и Натура 2000. Нека да влезем в секцията превантивна дейност. И в секцията към превантивната дейност може да намерите линк към връзки към националните регистри, които ви показах преди малко, както и регистър на процедурите, архиви на процедурите, преди това провеждани от регионалната инспекция, които и голяма част от тези всъщност досиета, част ги няма в националния регистър. Тук можем да видим както екологичната оценка, така и оценката за въздействие в околната среда с различните етапи и различните решения, които се вземат на базата на тези, на провеждането на тези процедури. Издадени решения за преценка, издадени становища, консултации, съобщения с осигурен обществен достъп, искане за преценяване необходимостта от екологична оценка, по отношение на ОВОС, уведомяване за инвестиционни намерения, съобщения за първо уведомяване. Така че всички тези аспекти могат да бъдат намерени тук на интернет страницата на регионалната инспекция. Когато говорим за оценки за съвместимост и Натура 2000, отиваме в секция природа, търсим Натура 2000 и в тази секция по подобен начин са организирани различните видове решения, следващи тази процедура. Нека да погледнем как изглежда интернет страницата на РИОС Бургас по малко по-друг начин, но веднага знайки какво търсим, се ориентираме към секция превентивна дейност и вече в секция превентивна дейност можем да намерим организация на процедурите, на обществения достъп до процедурите по ОВОС и по екологична оценка. По същия начин търсим, за да намерим оценки за съвместимост и проекти. Ето тук можем да погледнем решение по преценяване на необходимостта от ОВОС. Ето така изглеждат на интернет страницата на РИОС Бургас. Не погледнахме как изглеждат на РИОС Варна, но ето ще се погледнем назад. Така.
този начин са организирани на интернет страницата на РИО Варна, преценките за необходимост от ОВОС, когато кликнем на самото решение, тогава то излиза като файл. И по подобен начин е организирано структурата в РИО Бургас, като обаче на видно място и датата на публикуване и също кратък анонс какво представлява инвестиционното предложение. Когато говорим за Натура 2000, писмата по член 2 алинея 2, т.е. първите писма се намират в секция писма на възложителя. При оценките за съвместимост търсиме решение по преценяване отрицателното въздействие. Ето ще ви покажа тук също така как изглеждат едни писма по член 2 алинея 2 от секцията. Тук, както забелязвате, няма този детайлно описание, т.е. това кратко описание за това, за какво се отнася даденото писмо. И тук, за да можем да разберем за какво се отнася, трябва да влизаме в всяко едно писмо и да разберем, ако това са писма, най-голямото количество писма, които компетентните органи издават. И наистина е изключително трудоемко и трудно човек да се ориентира на практика какви са решенията. Много решения от 2013 година насам, когато е въведени тези писма, всъщност дават зелена светлина на проекти без да стигнат дори до процедура по преценка за необходимостта от ОВОС или оценка за съвместимост. Така че при тях е трудно да се гледа. Сега ще погледнем интернет страницата на РИОСВ Пловдив, като тук вече е малко по-различно структурирано. Намираме пак превантивна дейност, малко по-лесно, процедури по ОВОС и екологична оценка. И всъщност те са, не са разделени една от друга, всичко е в един общ списък, който може да разгледате допълнително. Ето тук може да погледнем как изглеждат преценките по необходимостта от ОВОС за РИОС Пловдив. Когато става въпрос за оценки за съвместимост, тогава обаче ние трябва да отидем в секция защитени територии и биоразнообразие, след това в секцията Натура 2000 и тогава влизаме в секцията, всъщност даваща информация за процедурите по оценка за съвместимост, като в същата секция включително има информация и за самите защитени зони от Натура 2000. Като ето тук, например, по подобен начин пак е организирани писма по член 2 алинея 2, а преценката за вероятната степен на въздействие е също така организирана в вид на списък, без да има някаква предварителна всяка информация, всъщност за какво се отнася решение. Нека да погледнем в сега РИОС София. Интернет страницата на РИОС София е много по-различна, но при всички случаи пак лесно намираме превантивна дейност, оттам ОВОС и екологична оценка, като в секцията ОВОС всеки раздел е показан по този начин. Като ето, когато кликнем на преценяване на необходимостта от ОВОС, тук така преценките са разделени по години. Можем да влезем в година 2020, например. И по същия начин, с кратка информация, са дадени тези решения. Когато говорим за оценки за съвместимост и процедура по оценка за съвместимост, тогава пак отиваме в секция защита на природата, се казва тук, по малко по-различен начин. И пак търсим Натура 2000. Влизаме в секция Натура 2000 и там следим за
оценки за съвместимост, като те са разделени по различните членове от наредбата за оценка за съвместимост, т.е. ако вие търсите конкретна процедура, трябва да знаете по кой член от наредбата за оценка за съвместимост всъщност реферирате, за да може да си намерите процедурата. Ето и така изглеждат всъщност тук писмата по решенията. Изключително много писма издава и тези РИОСи, които до сега сме разгледали, издават изключително много писма по член Галиния 2. Така че, който иска да търси, просто ще му бъде много интересно и времеемко да намери това, което евентуално трябва. И да погледнем интернет страницата на РИОС Плевен. Влизайки на страницата на РИОС Плевен, вече нещата са организирани по друг начин. И за да можем да стигнем до интересуващите ни теми, те не се виждат на видно място на страницата, а просто трябва да прочетем. Тук пак е на предходната страница, но с дребния шрифт превантивна дейност. И тогава вече като гледам превантивна дейност, тук имаме достъп до публичния регистър, т.е. пред регионалната инспекция. И тук вече са пак не са разделени на ОВОС и екологична оценка. Имат един общ списък за различните процедури по ОВОС и по екологична оценка по глава 6 на закон за околната среда. Ако искаме да намерим информация по отношение на оценките за съвместимост, отиваме доста по-видимо място на това 2000. И тук намираме решения, свързани с наредбата по оценка за съвместимост. Ето по този начин изглеждат решения. Това са решенията само за 2020 година, които са взети до сега, но години назад, от 2014, могат да се видят. И също така, ето към тук е писма по член 2 алинея 2, които само от началото на годината до сега може да видите какво количество са. Така че това беше накратко всъщност един преглед на различните интернет страници на регионалните инспекции и на компетентния орган Министерство на околната среда и водите. Сега ще се върнем обратно на нашата презентация. Да. Така че надявам се тази информация да ви е била полезна. И тук искам да ви дам информация за една кампания, която стартирахме миналата година за първи път и сега повтаряме от началото на тази година. Казва се кампания „Въвеждай данни за Натура 2000, като набираме доброволци, които да помагат за въвеждането на данните от решенията, които регионалните инспекции може да вземат по отношение на в рамките на процедурите по ОВОС, екологична оценка, оценка за съвместимост, за инвестиционни предложения, които вероятно имат въздействие върху екологичната мрежа на Натура 2000. И основно кампанията е насочена върху въвеждане на данни от писма от член 2 алинея 2, които ви показах няколко пъти, че са изключително много на брой. И всъщност е много трудно да се проследи всъщност какви проекти, какви дейности се разрешават или пък се пускат на по-нататъчни процедури, тъй като до момента са издадени над 120 хиляди, може би вече 110-120 хиляди вече писма и продължават да се издават, като самата кампания ще продължи до 30 юни, а резултатите от нея, от въвеждането на тези данни, а ние ги въвеждаме в публичен вид, с идеята да ги
една страна да анализираме кумулативния ефект на въздействието на разрешени проекти в Натура 2000, от друга страна да можем публично всъщност да представим пространствено какво означава разрешаването на всички тези проекти и от края на септември месец ще имаме една интерактивна онлайн карта, където могат да се видят тези проекти от всички граждани и ще бъдат публично достъпни не само като безкрайни списъци от документи, но също така и като пространствено разположение. Така че всеки един от вас би могъл да се включи в тази кампания. Линка е предоставен отдолу. Също така той може активно, той е активен в PDF текста към самата презентация, така че може да се включите в тази кампания и да помогнете. Освен това, включвайки се в тази кампания, може да упражните всъщност да видите какви решения взимат регионалните инспекции по околната среда и водите, как те ги, какви проекти и дейности минават, какви мотиви всъщност изразяват самите компетентни органи, когато произнасят такива решения. Така че днес това е презентацията. Благодаря ви за вниманието.